Стивън Петков, който от няколко месеца е с спрени състезателни права заради съмнения за уговаряне на мачове на юношеският национален отбор, е невинен. Това заяви роденият във Враца футболист в специално интервю за Римекс ТВ. Стивън Петков, изключително ми е приятно да разговарям с теб. Намираме те на стадион Христо Ботев, където ти поддържаш форма с мъжкият тим на врачанския клуб. Какво става с теб? Здравейте, първото, което е. Много ми е приятно да разговарям с вас. Ами, както да всички знаете вече, станаха ни недоразумения с мен. Стана дума, бях набеден за това, което си списа. Какво става? В момента поддържам форма с отбора на Враца, за което искам да благодаря много на старши тренера, който беше Виктория Павлов, че ме приоти тук в отбора и ми даде шанс да поддържам форма. Защото много добре знаме, че когато един състезател е със спрени права, е много трудно да си намери отбор, първото, което е. Второто, при положение, че ми сложиха една такава черна точка, не знам хората кой какво, как мисли. Така че съм изключително благодарен на хората тук, които ме приютиха и които ми дават шанс да поддържам форма в отбора. Какво става с делата по случая за чернотото, в който ти бе набеден? Какво става? Също мен дела няма. Също мен доказателства няма. Както казах, няма и да има. Така че има си адвокат, имам си менеджери, агенти, които си работят по въпроса. Така сформирал се си един екип, който се опитва да направи така, че да продължа да играя футбол. И нещата леко по леко, надявам се, че ще се оправят. Очакваш ли това, тази черна точка, както каза ти, да бъде изчистена от твоето име в най-скоро време? Да, аз и в други интервюта казах, че всяко чудо за три дни, както се казва. Явно някои хора се опитаха да си направят пиар или не знам как да го кажа точно, което мен това не ме вълнува. Аз този спорт го обичам толкова много, че ще направя всичко, за да игра отново. И надявам се тук до нова година нещата да се оправят. Обиден ли си от отношението на Лудогорец спрямо теб, след като от футболния съюз спряха футболните ти права? Няма как да съм обиден на отбора на Лудогорец. Много уважавам хората там. Те много добре ме приютиха и те. Доколкото бях разбрал се, доста ме и харесаха. Те с пълното си право прекратиха договора ми, за което няма защо да се обиждам или нещо подобно. Вече това си е тяхна преценка и, както се казва, това е нещо нормално, което стана и се очакваше. След като сте спряни правата в България, можеш ли да играеш в чужбина и ако да, имаш ли такива предложения? Има членове, в които там се пише всичко и според тях това, че съм спряни правата от Футболния съюз, се базира само на границите на България, пределите на България. Доколкото знам, аз имам право да играя футбол в чужбина и по този въпрос в момента се работи. Радва ли те факта, че менеджера Георги Градев те подкрепя и казва, че ти си невинен в тази ситуация? Да, за което и него поздравявам. Онзи ден в интервюто, което беше, всичко стана съвсем случайно. Смисъл, така засекахме се и след което разменихме няколко приказки. Той специалист ме запозна с много неща, за което отново много му благодаря. И той също така ме напъти към някои неща, към които отново се започва да се работи. И както казах, надявам се от нова година нещата да потръгнат. Не мога да не те попитам и за Ботев, въпреки че само поддържаш форма с родния си клуб. Каква е според теб ситуацията в момента в тима? Както във всеки клуб, както навсякъде във футбола, всеки един отбор има възход и падение. Но в смисъл такъв, аз не мога да кажа, че в момента има падение. Явно не съм запознат с ситуацията, но виждам, че смяна на треньори, смяна на ръководство, което, както казваме, е нещо нормално в един отбор. В смисъл такъв, на моменти има неща, не върват резултатите, отбора не върви, но според мен това всичко ще се оправи. В отбора настроението е добро, футболистите се уважават, няма проблеми, за което също така мога да ги поздравя. Харесвам и да тренирам, в смисъл такъв, малко обстоятелствата не са кой знае какви, но с факта, че времето е лошо в момента, това също е нещо нормално. Но аз съм сигурен, че този отбор ще се оправи и всичко ще е наред тук.
Може ли да очакват привържениците на футбола, че Стиван Петков някога ще заиграе в мъжкият тим на Ботев? Георги Граде в онзи ден човек-специалист, който знае за какво става на въпрос. Той иска да каже преди малко, че хората, които разбират нещата и знаят за какво става на въпрос, те ще излезнат и ще говорят пред камерите. А тези, които искат да ме набедат или искат да ми направят лошо, те са тези, които няма как да излязат, защото те няма какво да кажат. И аз подкрепям думите на този човек, че след няколко години аз ще съм вече на друго ниво и още няма да се върна тук. И другото, което, че наистина съм много обиден от отношението на хората, които очаквах да ме подкрепят, а уви, нищо. Но да, както ти ми казваш, може да се очаква Стивен Петков да играе в футбол съвсем скоро. Мерси.